искам да засегна и още една тема от сферата на енергетиката. Кирил Петков е казал, че ще се ограничи износа на Лукойл, ако горивата са произведени от руски нефт, и това ще доведе до понижение на цените на горивата в България. Всъщност, всеки човек, който някога е произвеждал нещо, знае, че когато намалиш производството, разходите на литър произведено гориво ще се увеличават. Тоест, по-скоро това, до което ще доведе забраната за износ, ако тя изобщо може да бъде контролирана, защото как си представяте всеки един камион да бъде горивото в него, да бъде тествано дали е с руски петрол или не е с руски петрол. Тоест, според мен това изобщо няма да работи като механизъм. Но ако допуснем, че работи и забраната се спазва, не се изнася такова гориво от България, то Лукойл трябва да намали производството с около 50%. Някой казва, че в последните месеци обема на износа, т.е. дела на износа на Лукойл е достигнал 70%, но кажем, че 50%. Когато свиеш производство с 50%, постоянните разходи трябва да ги разпределиш върху по-малкото количество произведено гориво. Т.е. логиката е, че разходите ти се качват на литър гориво. Т.е. горивото няма да стане по-евтино, защото ти произвеждаш по-неефективно, а ще стане по-скъпо. Не коментират въобще нашите две предложения за мито върху руския петрол или за държавно дружество, което да купува петрол и да го преработва на ишлеме в Лукойл Нефтохим. Това са истинските решения. С тази забрана за износ на горива, те са произведени с руски нефт, единствено замазват очите на хората и крайният ефект, ако може да бъде приложена изобщо тази забрана, ще бъде по-висока цена на горивата, а не по-ниска. Пак повтарям, не казват защо не могат да въведат мито, с което да съберат 3,5 милиарда в бюджета, въпросния 1 лев и този 1 лев да го върнат като компенсации на хората. Не казват защо държавното предприятие Български енергиен холдинг не замести Литаско, като купува руски петрол на барели, евтин руски петрол, обработва го, преработва го на ишлеме в Лукойл Нефтохим и го продава на 2,50 на бензиностанциите. Ето ви два примера, две елементарни политики, които могат да намалят цената на горивата с 1 лев в България. Тази забрана, освен всичко, ще доведе и до спад на износа на България. Ще доведе и до спад на индустриалното производство. Тоест, тук отново говорим за това как Кирил Петков залага бомби пред служебния кабинет. Второто, което искам да кажа, е, че на 27-ми КЕВР публикува заявлението на Булгаргаз за увеличение на цената на газа с 54%. Забележете, на 27-ми. Ако някой от вас обърна внимание, това заявление е внесено на 21-ви. Тоест, Булгаргаз внася на 21-ви заявление в КЕВР, че иска 54% увеличение и в продължение на една седмица КЕВР крие тази информация, най-вероятно защото вървят преговори в Народното събрание, не искат да застрашават преговорния процес и някаква бъдеща коалиция в Народното събрание, укриват тази информация от хората. Тъй като прогнозата за 54% е още на 21-ви, цените след 21-ви бяха също високи, то според мен крайното решение на КЕВР няма да е 54% увеличение, 60% и нагоре. Тази зима аз очаквам да има газова криза, защото обявените 7 танкера не са подписан договор, не са договорени количества. Казва се дори, че няма инфраструктура, по която да бъде доставен този газ. И ако няма инфраструктура, по която е доставен газа, значи ние ако сме си купили нещо, сме си купили нещо в някой океан. И не знаем как този газ да стигне до българския пазар. Тоест аз очаквам физически да има недостиг на количества на газ в страната, благодарение на политиката на промяната. Единствената хипотеза, в която няма да има криза за газ в България, е ако зимата е топла, и това го чухте и от управляващите, значи ние сега трябва да започнем от сега да се молим зимата да е топла, да няма големи студове, да няма големи снегове, за да ни стигне газа, но това условие не е достатъчно само по себе си. Освен, че трябва зимата да е топла,
благодарение на цената на газа от 300 лева, трябва да фалира достатъчно голяма част от индустрията в България, за да не стигне газа. Но колкото е по-висок газа, толкова повече фирми ще фалират, толкова повече газа ще ни стигне. Може би това е целта. Благодаря ви. Първо, господин Петков, в качеството си на премиер в оставка, би трябвало да прекрати всякакво взимане на стратегически решения, защото това означава, че той просто си доискарва краткия мандат преди да е дошъл новия министър-председател, който, въпреки че е служебен, все пак ще се ползва с някаква легитимност, като човек, който не е в оставка. На второ място, един премиер в оставка, защото тук виждаме опити, едва ли не, за някакви начертавания на дълги хоризонти, той като човек, който не е подал оставка, трудно се справяше с подобни неща. Сега, когато вече изобщо няма легитимност и няма мнозинство в парламента, а парламента днес заседава за последен път, изобщо не е редно да прави каквито и да било заявки дори за краткосрочни неща. Така че нашия призив към него е в следващите дни да си почива, да изчака спокойно новия премиер да дойде на поста си и оттам нататък да започнем да анализираме на каква стойност са щетите, които са нанесени през последните 7 месеца на държавата и на обществото, не само по отношение на газа и на редица други сектори. В рамките на този брифинг премиерът в оставка излъга за пореден път, но смятам, че това за никого вече не е новина. Освен че излъга, той опроверга и сам себе си. Нали си спомняте датата 8 юли 2022 година и едни хубави снимки от завъртането на един кран, с който Ушкин беше дадено началото на междусистемната газова връзка Гърция-България. Уважаеми колеги, оказа се, че това не е така. Днес премиерът в оставка призна, че едва в рамките на днешния ден те са получили акт 14. А за да бъде въведен в експлоатация и за да заработи един такъв проект, е необходимо той да притежава акт 15 и акт 16. Кога ще стане това, никой не знае.